На Пайчо. Тази вечер съм заради това тук. Пожелавам му много здраве на него, на цялото му семейство. Пайчо се е доказал не само в България. Цяла Европа, цяла Скандинавия е работил и е доказан майстор за мене непобедим. Браво! Браво! Оригинално! Аплодисменти. А сега искам да поканя на сцената вашите хорни аплодисменти.